ДПС Ново начало е първа политическа сила в Шуменска област. Това показват резултатите от вота при 100% обработени протоколи. Правото си на вот са упражнили 56 968 избиратели от общо 184 680 включени в списъците. С малко над 13 000 гласа ДПС Ново начало получава най-висок процент подкрепа на парламентарния вот – 24,94%. На втора позиция е ГЕРБ СДС с 17,68% от подадените бюлетини или около 9600 гласа. Трети остават Продължаваме промяната Демократична България с 12,15% подкрепа или почти 6600 гласа. На четвърто място в областта се нарежда Възраждане, които печелят доверието на 11,12% от избирателите. С малка разлика след тях остава Алианс за права и свободи с 11,03% подкрепа. Шестата позиция е за БСП Обединена левица. За тях са гласували 7,71% от избирателите. Има такъв народ са избрали 5,05% от отишлите до урните. Величие печели 3,93% от гласовете, а Меч 3,83%. Броят на недействителните бюлетини е близо 1280. Квадратчето Не подкрепям никого са отбелязали почти 1500 от гласувалите в Шуменска област. Спокойно и без сериозни проблеми премина изборната нощ в зала Арена Шумен. От РИК отчетоха, че изборният процес в областта е преминал сравнително спокойно, с подадени десетина жалби и сигнали, но не и за сериозни нарушения. Многобройни сигнали получихме за неработещи машини. В рамките на целия ден получавахме такива сигнали. Машини, които въобще не са пускали бюлетини при гласуване или машини, които са пускали някакви отрязъци от бюлетини. Останалите сигнали бяха за агитационни материали и нерегламентирана агитация. Извършени бяха проверки, които по повечето жалби и сигнали не установиха нарушения. Около 9 часа бяха нужни на районна избирателна комисия за обработка на изборните резултати. В Арена Шумен нямаше сериозни струпвания на чакащи или многобройни секции с фатално сгрешени протоколи. Имахме две грешки от машината, ако не ни пусна бюлетина, но като цяло добре мина. Имахме не много висока гласоподаваемост, но което не означава, че не е минало добре. Те протоколите, общо всеки път са едни и същи. Ти когато ги научиш, те са още по-лесни. Но този път организацията на община Шумен и област Шумен е много по-добра, отколкото предните пъти. Предстои в съответният срок Централна избирателна комисия да публикува окончателните резултати от вота, след което ще стане ясно и разпределението на 6-те шуменски депутатски мандата. Икономическа комисия одобри удължаването на срока на заема за преасфалтиране на улиците. Мотивите на администрацията са свързани с гарантиране на качествено изпълнение на работата по незавършените обекти. Рискуваме да не влезем в срока на изпълнение или да асфалтираме при температури по-ниски от 5 градуса, което ще бъде некачествено. В същото време ще притиснем и фирмите, които подменят канализациите, да бързат и пак рискуваме от некачествено извършване на тези дейности. С 6 гласа за и един въздържал се, съветниците подкрепиха сключването на договор за доброволна делба между общината и собственика на хотел Шумен. Срещу дела си от 32% в комплекса общината ще получи сградата на Безистена, Сунтурбаня, която е в съседство, басейна в хотел Шумен и 2 апартамента от новоизграждащия се комплекс на мястото на хотел Мадара. Докато тези обекти не са собственост на общината, те така или иначе не са поддържани, не са в експлоатация. Ще бъдат саморазрушаващи се. Едните са част от историческото наследство на града. Другия обект е с възможност гражданите на Шумен да го ползват както деца, така и възрастни. Двата апартамента увеличават жилищния фонд на община Шумен. Данаил Данчев от кауза Шумен поиска още в следващия бюджет да бъдат заложени пари за проектиране на нужните ремонти. Кметът се съгласи с предложението и посочи, че общината ще кандидатства и по програми за басейна и Безистена. Въздържа се единствено независимият съветник Петър Петров. За Безистена оценката е крайно завишена. Това, че е паметник на културата, е само тежест на този имот. 2 милиона и 300 е крайно висока цена според мен.
Икономическа комисия разгледа и искането на таксиметровите превозвачи за по-високи цени от до година. Предложението е минималната цена за километър да стане 1,30 лв, а максималната 1,80 лв. За дневна и 2,10 лв. През нощта. В момента превозът на километър струва 1,09 лв. През деня и 1,19 лв. През нощта. Предвид мотивите, които изказва бранша за покачване на горивата, аз не смятам, че има някаква покачване на горивата от този период, когато е дигната последната минимална цена. Заради това по-скоро не бих подкрепил. Аз подкрепям това нещо, защото по този начин, когато се вдигне цената, хората ще преминат към алтернативи на таксиметровите превози, ще използват повече градски транспорт, други, нали, велосипеди, тротинетки и така нататък. Ние силово да налагаме висока минимална цена, това е в ущърб на гражданите и смятам, че трябва да е голяма ножицата между максимална и минимална цена, за да може качеството на услугата да определя цената. С 5 гласа за и 2 въздържал се, искането за по-високите цени беше одобрено. Тази мрежа съм поставил за пепел. Цялата опепел. Повече от 10 години жители на село Илия Блъсково имат проблем, свързан с черен път, по който минават тирове. Тъй като се води черен коларски път, засипане с камък, огромни тежки камиони, тежкотоварни камиони минават, смилат го на бял пепел, на бял прах, варовиков прах, който камионите го вдигат, изнасят го с гумите на асфалта и това тук всичко, когато няма вятър, става бяла мъгла. Вече 10-12 години този пепел, този пушек го дишаме и тук е нещо страшно. Жителите на селото са събрали и подписка, която е внесена в общината. Имат и пълната подкрепа от фирмата, чието тирове минават през въпросната улица. Говорихме и с собствениците на фирмата, говорихме. Те казват, на нас не ни разрешават да направим пътя. Те имат съгласие. И те имат желание да го направят, но казусът е парадоксален. Кметът на селото е внасял докладни записки до община Шумен. Миналата седмица бях в общината, за да видя докъде е стигнала план скицата, която съм представила от геодезист. И сега имам задание да се направи един ПУП. ПУП ще бъде направен от тази фирма, понеже по нейно желание също да се осъществят тези неща, тъй като наистина замърсяват цялата улица. И сега чакам ПУП-а да излезе и да видим какво ще се направи. Много е трудно, защото ще има смяна на предназначение. От общинската администрация увериха, че по съответния законов и административен ред ще бъдат предприети необходимите действия за решаване на проблема. Съвместна изложба акварел и фотография подредиха в галерия Елена Карамихайлова, Галина Петкова и Мария Касчиева. Експозицията носи названието «Уловен миг» и събира пейзажи и натюрморти от последните няколко години. Идеята възникна много спонтанно, понеже аз съм изключително почитател на фотографията на Мария. Един ден се обадих и предложих да направим една обща изложба. И се получи това. Какво обединява тези рисунки и картини? Ами може би, че обичаме и двете природата. Изключително отношение виждам в нейните снимки на природни обекти, на цветя, на пейзажи, което всъщност мен изключително много ме впечатли. Фотографиите на Мария Касчиева са правени на Северното Черноморие и предават мигове и природни състояния. Как са избирани обектите за фотографиране? Ами, понякога е трудно. Например, камъчетата, които са зад вас, тях съм ги аранжирала, защото имаше материал и имах време. Но някои от фотографиите просто съм била на точният момент, на точното място. И така са се получили по този начин. Изложбата е подпомогната финансово от Общински фонд Култура и ще бъде открита на 29 октомври от 17.30 на първи етаж в галерия Елена Карамихайлова.